По дефиниция, аутсорсинг е предоставянето за изпълнение на трети лица на дейности или възлагане на поръчки на външни изпълнители. По отношение на предпродажбени и продажбени маркетингови дейности, аутсорсингът може да включва възлагане на цялостния търговски процес или само на отделна предпродажбена услуга. Практиката сочи, че възлагането на тези дейности на външни изпълнители може да има значителен положителен ефект за компаниите, но само при добра организация и точно дефинирани параметри и критерии по изпълнение на процеса. Аутсорсинга на продажбите е следващата естествена стъпка след аутсорсинга на маркетинговите услуги и аутсорсинга на IT процесите. Затова аз мисля, че това ще бъде следващата гореща тенденция в бизнес сфера. Business Day е една от първите компании, може би първата, която се позиционира в сферата на аутсорсинга на продажбите. Снежана Калчева и нейният екип имат богат опит в тази сфера. Тя е спомогнала да намеря едни от първите си клиенти. Услугите, които Business Day предлагат, са изключително ценни за нас. Партньорството ни към момента е успешно. Ние се възползваме от техните консултации за работа и за достигане на един специфичен клас клиенти, каквито ние трудно бихме достигнали без помощта на специализиран екип. Business Day е концепция, която изгражда годините, през които се занимавах с маркетинг, реклама и продажби. Тази концепция е стъпила на комплексни вярвания и опит в посока на убеждението за изнасяне на процеси, за които компаниите нямат потенциал или време и възможности да инвестират в тях. С фирма Business Day работим от около 3 години. Наблюдавах в процеса на работа как Снежана комуникира с потенциалните клиенти, как умело се справя с представянето на продукта без да навлиза в детайли, как успява да предизвика техния интерес и как успява да отсее или да филтрира интереса, който е проста любезност, от действителния интерес към продукта. Снежана Калчева ме спечели със своята усмивка, позитивизъм и своя професионализъм. Съвместният проект, по който работим, е изключително специфичен. Снежана Калчева успя да влезе в детайли на този проект и да привлече рекламодатели, които не бихме могли да привлечем без нейната помощ. Нашата мисия е да увеличим капацитета за реализиране продуктите и услугите на нашите клиенти, създавайки по този начин нови възможности пред тях и достигайки нови върхове в бизнеса.